Балетна гала ще се състои на 7 август от 21 часа на открита сцена Дворец. В гала концерта, посветен на изкуството на танца, наши и чужди солисти и балетистите на Държавна опера Варна ще представят най-доброто от своето творчество. Те ще представят емблематични изпълнения в класическата хореография от Спящата красавица, Баедерка, Дон Кихот, Кармен, Фауст, Княз Игор и други. Най-новият мюзикъл на Варненската опера Чаплин пък можете да видите на 19 август в Двореца. Той е базиран на живота на известния филмов актьор, писател, продуцент и режисьор Чарли Чаплин. Мюзикълът проследява създаването на легендарните филми на Чаплин, включително Детето, Цирк, Модерни времена и Великият диктатор. В главната роля актьорът Мариан Бачев. Билети за двата спектакъла можете да закупите от касата на Двореца с цени от 10 лева за възрастни и 8 за деца и пенсионери.